Знаете, че по принцип аз винаги говоря без предварително написан текст, но този път ще си поглеждам, защото когато разговарям с доктор Тренчев, аз винаги си водя записки. Защото нещата, които казват синдикатите и особено най-старата демократична организация в България, са важни, даже много важни. От тук нататък бих искал да продължа по темата за точките ни на съгласие и допир с Конфедерацията на труда подкрепа, които работно мога да нарека гарибалдийския консенсус. Значи ще повторя, поради изключителната важност на въпроса. Гарибалдийския консенсус включва въпроса за нашето пълно съгласие по въпроса за възстановяването на достъпа до финансиране на предприятията. Ние сме готови да извършваме съвместни действия за възстановяване на достъпа на предприятията за финансиране. Това включва А. прословутите лихви, пълно единомислене по въпроса, Б. въпроса за кооперативното кредитиране, по което ние сме готови на всякакво сътрудничество с синдикатите, още повече, че всъщност синдикатите са последния окоп на кооперативното кредитиране, тъй като има една наредба от 50-те години за взаимоспомагателните каси в синдикатите, които крепят останките от популярното банкиране в България. И це, ние имаме пълен консенсус по въпроса, че трябва на банковия пазар да се възстанови конкурентната среда чрез допускането на нови играчи. Разбира се, играчи, които отговарят на европейското и българското законодателство. Но такива, които идват заради пазара, а не просто е така, нали, да се намират на работа или да вършат някакви, нали, финансови спекулации. Съвсем общо, без да влизам в подробности, ще кажа, че и двете организации смятат, че в България трябва да се смени икономически и политическия модел. Нюансите бихме уточнили, нали, в случай на ваш интерес. Доктор Тренчев достатъчно изчерпателно описа нашето съгласие по въпроса за еврофондовете. Аз само ще кажа, че ние стоиме на тезата си и от подкрепа проявиха голям интерес към нея, че блокирането на еврофондовете се дължи на диспропорциите в контрола. 100% в тотален входящ контрол и нищо в сферата на последващия и текущия контрол. Така се образува прословутата тапа, през която от време на време минават някои правилни фирми. Пълно съвпадение на възгледите ни в това, че потенциалните бенефициенти, сиреч предприемачите, са тотално демотивирани за участие в някои оперативни програми. Примерно аз само знам за 600 изтеглени проекта от програма Конкурентоспособност. Това едва ли е новост за вас. На нашето събрание доктор Тренчев каза, че крайният индивидуализъм доведе до крайно отчаяние. Нашите предприемачи много харесаха тая мисъл и си я повтарят. Знаете, че на националното съвещание се взе решение ние да преминем към принципа на предприемаческата солидарност. Оказва се обаче, че може да има и солидарност между предприемачи и синдикати. Ние изцяло подкрепяме несъгласието на Конфедерацията на труда подкрепа по приватизацията на на български пощи. Ако те преминат към протестни действия, ние ще ги подкрепим ефективно, а не с символична декларация. Значи за нас темата за пощите е болезнена. За нас пощите са една мрежа, която държавата винаги може да използва в кризисни ситуации, включително и връзка с нашите идеи за създаване с пазарни механизми на конкуренция на търговските банки и сваляне на лихвите. Това са потенциалните офиси, примерно, на една мрежа на Българска банка за развитие. Затова ние от предприемаческа позиция сме солидарни с Конфедерацията на труда подкрепа по нейните възгледи за приватизацията на български пощи. Постигнахме съгласие, че заедно ще работим по реформата на втория стълб на социалното осигуряване. Имаме достатъчно допирни точки и това е въпрос, който може много да се задълбочи в експертен план. Имаме пълно съгласие по въпроса за начина, по който трябва да бъдат продадени остатъчните дялове на електроразпределителните дружества, тия 300 милиона, които все си ги търсим от април 2010 година.
електроразпределителните дружества трябва да станат публични дружества и тези акции трябва да бъдат продадени на борсата. А не пакетно на някой, комуто изнася и който после с 9%, аз бих казал 10, толкова може да вкараш контролер в едно предприятие, нали, да контролира останалите 75. Нещо, което държавата до сега с 33% не желаеше да прави. За лицензионните режими потвърждавам казаното от доктор Тренчев. Така е. Три поредни правителства. Правителството на Костов, правителството на Симеон Сакскобургготски, тройната коалиция. Действително изчистиха всичко, което имаше да се чисти от държавна гледна точка. Топката е в полето на местната власт, милата. До сега ние сме се въздържали от такива ексцеси, като завеждане на верижни дела за отменяне на тия лицензионни режими пред Върховния административен съд, единствено поради нежеланието ни да го блокираме. Но след като виждаме, че МТЛ и Топлофикация блокират съдебната система с безброй дела за по 280 лева, нашия проблем мисля, че е по-важен. Потвърждаваме нашето съгласие по въпроса за следприватизационния контрол, потвърждаваме готовността си да работим по идеята на подкрепа за прекъсване на ДДС схемите. Ние сме абсолютно съгласни с тезата, развита от доктор Душков от Конфедерацията на труда, че тази година бяхме свидетели на първото в историята източване на здравната каса чрез закон. Ние ще направим всичко възможно това да не се повтори следващата година. Обсъждахме, ние стоиме на позицията и мисля, че и Конфедерацията няма различие по този въпрос, че няма време да чакаме политиците да сезират Конституционния съд по въпроса. Ние ще опитаме чрез два канала, до които вие сте се убедили, и подкрепа, и ССИ имат достатъчен достъп. Чрез главния прокурор, който има право да сезира Конституционния съд, и чрез омбудсмана, който също има право да сезира Конституционния съд. Нашите колеги от подкрепа повдигнаха въпроса за тяхното по принцип справедливо искане за криминализация на нарушаването на право на сдружаване. Действително, нормално е, когато има едно конституционно право и то се нарушава, нарушението да е престъпление. Значи, тук в общ порядък ни отговорихме така, че ние сме готови да подкрепиме тези синдикални искания в мига, в който сегашната волунтаристична невежа и арогантна автокрация напусне политическата сцена. В следващия миг ние сме готови да подкрепиме всякакви идеи на Конфедерацията на труда подкрепа за криминализация на правото на сдружаване. А не на правото, а на нарушаването на правото за сдружаване. Сега в този момент смятаме, че това е било поредния инструмент в ръцете на аксесуара на министър-председателя да турмози предприемачи, на които не е успял да събере оборотите. Ние също така, понеже господин Манолов имаме биография в тая насока, споделяме изцяло гледището, че в Министерството на вътрешните работи драстично е нарушено правото на сдружаване на служителите. Няма такова чудо по света, където можеш да се сдружаваш в профсъюз, но той не може да членува в национални, международни и други синдикални организации. Това не е нищо повече. Национални не може. Да, национални също. Ако някой от профсъюзите в МВР поиска да членува в подкрепа или в КНСБ, той ще наруши закона за МВР. За мен закона за МВР е по-нишестоящ от международното законодателство, включително конвенциите на МОД. По-нишестоящ, съжалявам, и от Кодекса на труда. И това просто е един законодателен скандал, който обаче се поддържа, защото именно по този